Стана бачи кой ли е, бе? Да. Не го видя. Не. Аз завих веднага. Та камера един път бях хлял на рафда там на един Тайлян, ма беше една вълна и пак новата назад. Защото са намокри цялата от сол мол. Тя е екшън тая камера за такива изпълнения. Не може да е излязла. Школко. Стара мрежата е няма. А? Кой? Да бе, браслича, дето беше оне с белите ризи. Смъртта се прави на интереса. Оне Херо? Това е на здрав другата от много пия. Нали спечелихме и страх. Яхтата на здрав брата. На здравко ли спечели страх? Не, вчера как се е. Едно, когда ще ни правят Ще даваме в телевизията. Туристическата телевизия. Аз искам да направя едно рибарско предаване, ама не трябва човек да води. Так? Аз не съм дърдо. Айде да ги почваме. Бяхте ги дал и да ги уби. Хубав е, среден екземпляр. Красив. Да. Ех, къде са шиповете? Контролни ли са? Мазни. Това ако те удари, особено ако си алергичен, белата е голяма. И тук по страни по емоционалната на също. Георги, видях голям тралеж изкарах. Имаш ли? Лепо. Нещо, ама както не мърда, А? може да е кафяв съфред.
А? Да, бе, бе. Един брой. Колко показва на машината? Един брой град.